Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие отново сте с интересното за мнозина от вас предаване «Новата среща». Интересно, защото в нея има интересни хора, говори се за интересни преживявания с Бога и всеки вади своите интересни изводи и решения дали да се съобрази с това, което е чул, или да продължи по старият път, по който е вървял. Ще бъде интересно. Обещавам ви, останете с нас. България често пъти е таксувана като страна на феномените. Днес ние ще имаме едно благословено време и ще говорим за един феномен. Феноменът, наречен от Библията Божествено изцерение. Ще говорим с един човек, който докоснат от Божия дух е променил живота си, мисленето си и всички онези живителни сили, които са дадени на човека, за да може да направи нещо добро, са концентрирани и фокусирани в една цел. Прослава на името и силата на Божият син Господ Исус Христос. Днес в студиото на Българска християнска телевизия е един мой скъп и стар приятел, саратник за доста години в делото на благовестието, евангелизаторът и човекът с изцерително служение Илия Миланов. Добре дошъл. Добре заварил, Боже благословение. Радвам се, че най-после осъществихме тази среща с тебе и със сигурност нашите български зрители очакват. Очакват да чуят нещо в по-интимен план. Може би неща, които в публичните събрания по-трудно ще могат да бъдат изречени поради краткото време и многообразната група от хора, които очакват. И така, казвам брат Илия, защото така те познават хората, така те познава българския народ. Ти си един избраник на Бога в българската нация и не само в българската, за което ще стане въпрос малко по-късно, който се докосна до тази нация лично и продължава да се докосва чрез своето служение, чрез своите събрания. Аз искам да припомня на уважаемите зрители, които са се докосвали по някакъв начин до това служение, до които са чували и които са чели книгата Божествено изцеление, които са присъствали на богослужението. Искам да припомня, че преди да стане Божи човек, Илия Миланов е бил човек, който изобщо не е познавал Бога. Искам да започнем от там. Защото може би има и хора, които в момента не познават Бога, но се нуждаят да се запознаят от Него. Брат Илия, как се запозна с Бога? И как стана така, че Бог ти избра и започнаха се случват чудеса на божествено изцерение, на духовни освобождения и на ред други направления в твоя живот и служение? Да. Както каза, аз съм роден в атеистично семейство, там където думата Бог още не се е споменавала. Разбира се, имаше малка светлинка в тази позиция, това беше моята майка Мария, като вярващ човек, но тя нямаше думата в дома. До 28 години, живеейки в България, в едно поколение възпитавано на атеизъм, в неверие, в безбожие, аз се увличах в философията. Имах огромна библиотека и винаги съм мислял, защо човек въобще се е появил на тази земя и какъв е смисъл на неговото появяване. Обичах историческата фактология, но никога не съм се интересувал от свръхестественото във всичките му аспекти и никога не съм вярвал в Бог и дявол. До онзи голям момент на промяната, 1990 година. Прескачайки много от събитията, които следваха в моя живот, напускане на България за 10 години, живот в Северна Африка,
Това е един от най-красивите градове на Средиземно море, наречено от арабите Руса Бахар, което в превод на български означава годиница на морето. На 32 години бях осиновен от мултимилиардер Абдусалем Бакуш. Точно 40 годишен се завърнах в България. Зората на така наречената демокрация, 90-та година. Хората ме смятаха за успял, можеш, знаеш човек, но честно казано, аз бях уморен от имитация на усмивки и фалшиво поведение. Исках да захвърля тази маска на лицемерието и да кажа на моите съкражени хора, не ми вярвайте, аз не съм щастлив човек. И бил го казал искрено, ако знаех отговора. Но отговорът за мене беше скрит, защото по-късно го намерих в Святата книга Библия. Това изречение, което прочетах, ме разтърси из основи. Там се казва: тържеството на беззаконниците е кратковременно и радостта на безбожния е минутна. И казвам на хората, човек с всичкото имане, възможности и финансова мощ може да се купи само 60 секунди тревожно изтичащо щастие. Защото Творецът и Създателят в своят уникален план решава нещо уникално за човек. В шестия ден той казва да направим човек по образ и прилика наше да го направим. И вдъхна Бог човека жизнено дихание и стана човек жива душа. Сиреч, ние сме създадени за по-висши стандарти, които надскачат ръста на нашето материално човешко мислене. Сега аз мога да повторя думите на апостол Павел, които, вярвам, са толкова значими и действени и актуални в днешния ден. Какво ме ползва, ако спечеля целия свят, ако погубя своята безсмъртна човешка душа? Сиреч, душата не може да бъде удовлетворена само от материалния прогрес, възможност и достигане на определени цели и средства в живота. Човешка душа се удовлетворява в онзи момент, когато намира допир със своя Творец Създател. А ти как намери допира? Тук се върна от Северна Африка. Да. И доколкото си спомням, работеше в бившата резиденция на Тодор Живков. Тя тогава вече тъкмо в времето на прехода вече не принадлежеше на Българската комунистическа партия. Тя тогава беше чисто и просто беше взета с търговска цел. 10 години беше дадена и беше направен един ресторант, комплекс. Воли се като даже верига от Шеритън и там беше посещавано от елитни гости. Устроиха се разни ловни срещи там на бизнесмени от Италия и други страни. Това беше един продукт на новото време и смятахме, че правим един добър бизнес, който даваше препитание на доста хора на това място. Преди Шиатъл Пи има една малка предистория моята вяра. По принцип, вярата идва от слушане, а слушането от Христовото Слово. И аз вярвам, че хората сега, слушайки това наше общуване с теб, в крайна сметка те размишляват, защото са създадени по образ и подобие на Бога. Имат съвест, имат ум, имат чувства, имат позиция за и против нещата. И аз благодаря на хората, които по подобие на вас правят такива предавания, които дават възможност на хората да надникнат в другия фокус на нещата, наречено духовно поприще. Защото духовните неща наистина духовно се опитват. Обикновено, когато ме срещаха в моя град, хора заговаряха и след малко ми искаха пари. Да ти кажа честно, аз им давах, защото имах едно такова милосърдно сърце и смятах, че имам да връщам на някой нещо. Това беше човека, който ми даде лев и 20 стотинки, за да гледам един филм, когато за пръв път дойдох в град Сливен от село. Аз нямах тая възможност. Баща ми беше твърде беден човек и аз знаех, че никога няма да видя този афиш, нежели киното Алибаба и 40-те разбойник. И този човек ми даде лев и 20 стотинки, наблюдайки ме мене малкото разплакано дете, тази картина винаги е живяла в мен. И аз доставях удоволствие, връщайки тези лев и 20 стотинки на моите съграждани. Но един ден ме срещна един човек, който за първи път, след като ме заговори, не ми поиска пари. Твърде интересно. И той ми каза: господин Миланов, аз искам да проведа един разговор насаме с теб. Имаш ли съответното време? И от този разговор започва и новото поприще, новото докосване до Бога и тази среща, за която аз твърдя, че съм осъществил на 15-то или като офицер отговарям в 18:01 минута българско време, 90-та година. Този мой съгражданин Димитър Димитров,
който тогава беше началник отдел на съобщенията, далекосъобщенията в град Сливен, покани му в своя кабинет и за мое голямо очудване заключи вратата на кабинета и сложи ключа в жобът. Това удвои любопитството ми, какъв ли въпрос ще ми задава при заключена врата. Ама днес аз благодаря на Бога, че вратата беше заключена. Защото когато ставаше въпрос за свръхестественото във всичките аспекти и нюанси, аз не вярвах в нищо и образно, гледайки един филм тогава, мой любим човек минава през стената, аз се заключвах. Минавах през стената и не слушах нищо подобно. Този човек ме погледна и каза, слушай, въпроса може да ти прозвучи трудоемък, абстрактен и неразбираем, но бъди честен и се опитай да ми отговориш искрено така, както ти разбираш нещата. Аз му казах, Димитре, целият съм слух и зрение, очаквам това въпрос. И той ми зададе наистина един, според мен, много сложен въпрос. Макар, че той беше толкова кратичък. Какво мислиш за вярата? Аз бях толкова объркан от необичайният въпрос и нямах отговора. И той много добре разбираш това, ми помогна. Ми каза, 10 години си живял в ислямска държава, която котира, каза, всичките си представи неща, свързани с Корана и тяхното религиозно убеждение. Какво мислиш ти за ислям? И аз се спомнях, че когато бях в стаята на министъра на спорта, като млад футболен съдия, имах желанието да практикувам джамахарията или Либия, своята тогава професия като футболен съдия, министъра ми зададе един въпрос. Господине, преди да прегледам документи, които не са от голямо значение, защото ще видим вашето футболно умение на съдия там, на стадиона, моят въпрос, каква вяра вие изповядвате? Трябва да ви кажа, че тия хора са много толерантни и възприемат християнството като база на вяра и се възхищават от така наречени Иса Пейгамбер, Исус Пророкът. Аз за първи път от тях чух за свръхъестественото зачатие в утробата на света Мария. Мюсюлмани учаха мене, който твърдеше по бумага, че се води християнин. Аз може да му кажа, че съм източно православен християнин, но не исках да съм лъжец. Макар, че си имам съответното свидетелство, кръщелно и така нататък. Но вътре в себе си аз бях мъртъв за принципите на християнството. И не исках да лъжа нито себе си, нито господин министър. Му каза, господин министре, аз не изповядвам никаква вяра. Вярвай, такава реакция на рабин не бях виждал. Те имат един девиз, по-добре мъртви, отколкото уморени. Този човек буквално се изправи рязко от кабинетския там стол. Каза, господине, вие не вярвате в нищо. Казвам, имах чувство, че търси достатъчно голяма микроскоп, за да види едноклетъчна амеба или човек седи срещу него. Викам, ми, господин министър, съжалявам, но аз не вярвам в нищо. Е, тогава, щом не вярваш в нищо, ние в такива хора инвестираме шеи, на арабски също нула, нищо. Другия факт е, че в последствие аз свирях и финал за купата на Аллах, известен футболен съдия, както и да е. Този човек внимаваше моите думи и каза, ти по един невероятен начин си усетил нюанса на тяхната вяра. Но аз служа на един жив и реален Бог. И това е възкръсналият Господ Исус Христос. Прехвърлихме се отново в България, нали? Да. Защото бяхме за малко в Либия. Да. В кабинета на Димитър Димитров се връщаме. Той беше вярващ човек. Той е вярващ, новороден човек, повярвал в Бога. И когато той каза, че вярва в Исус Христос, аз бях поразен. Защото лично аз си бях изработил една представа за вярващия човек и това е лично моя дефиниция. Каква беше твоята представа за вярващия човек? Моята вярващия човек трябва да... Твоята дефиниция представа за вярващия е следната. Човек нахвърлял 70-те години, изтървал всички станции на истината в живота и се хванал за последното безнадежие, наречено Бог. Илия Миланов, село Черенаково. Това е дефиницията. А този човек, който буквално лъчеструеше от светлина, интелигентност и чисто сърдечие, което извираше от очите му, ми каза, че вярва в живия Бог. Това толкова много ме заинтригува, че моят въпрос бе следния. Кой е този жив Бог? Неговите думи буквално в този момент разрушаваха ерихонските стени на човешкото невежество, което години наред се е градило в нашата безсмъртна човешка душа. Той ми каза, Илия, ти имаш право на лична среща с Твореца-Създател. Без никакви посредници. Папа Павел II, православен синод или аз мъдрецът от Евангелската църква. Ти имаш право на лична среща с Творец-Създател.
Когато ми каза тези думи, понеже аз обичам да размишлявам върху нещата, които носят смисъл и позиция за размишление, си казах, ако този човек говори истината, сълзите на моята майка са били правдоподобно дело. Аз със сигурни крачки в своето атеистично поведение отивам в небитието, наречено ад. Моята майка ми казваше, Илия, Илия, жалко за тебе, добрия човек, майка, жалко. Понеже ние хората смятаме, че ако не си извършал тежки грехове, престъпления и да има Бог, съдът му чисто и просто няма да бъде на тебе. А моята майка казваше, жалко за тебе, добрия човек. И понеже аз много обичах моята майка Мария и слушах нейните думи, тя казваше, ако продължеш да живееш такова голямо беззаконие, майка. И така приключи земния си живот. Един ден ще застанеш по турец създател безмълно. И там нито твоята философия, нито твоят морал, нито твоите пари ще помагат. Сега, мислейки на думите голям беззаконник, ами аз никога в живота си, например, не съм пил грам алкохол. Никога в живота си не съм изпушил една цигара за експеримент. Като млад офицер в Ямбол не изпратихме да обучаваме войници тук. Любов от пръв поглед, моята съпруга, която е ямболийка, 38 годишен успешен брак, аз нито веднъж не съм правил и експеримент да им изневеря. Но моята майка ме нарича голям беззаконник. Ето тук сега следата на Божието участие. Божията логика се различава от нашата човешка логика и Господните пътища са много по-високи от пъща на човешкото знание. Защото няма малък и голям грях пред Бога. Грях не зачна майка, ни казва святата книга Библия. Всички вкупом съгрешихме. Няма нито един човек, който може да се прославя пред Бога. И как се е решението да последваш той е Бог? Да. Някой каза ли ти, че трябва да го последваш, че трябва да направиш нещо, че трябва да изпълниш някои неща? Разбира се, тогава Димитър Димитров ме говори, но има една поговорка, която много добре се вързва с моето име. Облякал се Илия, погледнал се, пак ти е. Той ми каза, че трябва да чета Словото Божие. Той ми каза, че в нашия град има молитвен дом, където на литературен български език се проповяда Словото на възкръсналият Бог. Разбираем. А вярата идва от слушане, слушането от Христовото Слово. Но, излизайки от неговия кабинет, аз се последвах старите пътища. Но когато едно семе се сее, а неговите думи бяха небесно семе, то има кой да ги възрасти. 1 юли 90-та година аз се разкарвах така съвсем свободно в нашия град с проект вече за да направя на голяма фабрика за строителни материали. Среща имахме в общината с нашия кмет. Синът на Селен Бакуш беше гост. И ние проектирахме строежа на тази фабрика за строителни материали с машини от Верона от Италия и скоро смятахме тя да заработи. И тогава видях разлепени афиши в нашия град. Това беше една младежка формация, музикална, Celebrant Singers. Аз обичам музиката, всичките им разновидности. И това привлече вниманието ми, а никога не бях чувал как пеят християни. Когато отидах на този концерт, според мен, препълненият летен театър, много ми харесаха. Това беше според мен естрадно-симфонична формация с изключително професионална насоченост и красота на пеенето. И аз, докато слушах този концерт, казах, каква невероятна атмосфера, какъв прекрасен концерт. И тогава младия диригент, когато аз оприличих около 30-те години, най-възрастен в формацията, остави диригентската палка на страна и отвори Библията. Кратко проповяда и покани моите съграждани, включая в това число и аз, присъстващ събранието на покаяние. Аз се казах, този млад човек е много самонадеян. Нашия град, който е наречен крепост на комунизма в България, най-големият военен действащ гарнизон на Трета българска армия, никой няма да се покая. Но днеска имам позицията на отговора. Когато Бог говори, дори камъни са способни да станат Аврамови чада. Защото Словото Божие е живо, деятелно. Защото то е принесено от милостта и силата и мъдростта на Бога и прави път там, където няма дори и път. Сините камъни се покаяха. Точно така. И в този момент аз видях повече от 200-300 и може би повече мои съграждани, буквално лавинообразно да бягат към авансцената на летния театър.
Между тях видях високопоставени личности в града, бизнесмени, простолюдия. Защото Бог не гледа на лице, а гледа на човешко сърце. И в този момент видях и моя първи учител, когато много обичам, и той да излиза на покаяние. Това ме накара дълбоко се размисля и да заключа, че аз не съм по-умен от моя учител. Затова и аз ще изляза на покаяние. Излязах последен. Последен. И даже чух как моите приятели зад гърба, които останаха ми се подиграват. Не му стигат милионите ми, сега иска и вечен живот. Да ти кажа честно, тия думи нито ме раздразнаха, нито ме интересуваха. Аз бягах, ожилен към сърцето си, към истината, която не познава. И когато застанах долу там, думите на проповедника звучаха. Аз смятам, че е необходимо по всякакъв начин, било чрез телевизионното студио, което в момента осъществява този разговор между нас, медийното пространство, наречено национална телевизия, хората трябва да чуят тази истина и да живеят свободата на Христовата истина. Уважаеми зрители, останете с нас. След малко ние ще продължим нашия разговор, но нека сега да чуем едно християнско музикално изпълнение, за да потвърдим и думите на брат Илия Миланов, музиката, че красотата на християнската музика въздейства не само на съзнанието, но най-вече на сърцето.
учител си, мой приятел си. Ти ще изтриеш. Всяка мечта, знам, ще се спъне в тебе. Всяка лъжа, ще изчезне. Всяка тъга ти ще смениш с радост. Ти си канара, аз на тебе уповавам, само този прекрасен музикален нюанс, ние продължаваме нашият разговор с брат Илия Миланов, Божий служител, носещ в себе си е вярата, че Исус Христос е същият вчера, днеска и завинаги, и че Неговата сила продължава да тече през хората, посветили себе си на Него, вярващи дословно в това, което той е казал и обещал. Нали така, брат Илия? Аз искам пред нашите телевизионни зрители вече така да навлезем в другият изключително важен момент в твоя живот. Живота, в който ти поревнува да почнеш да изцеляваш хората. Така да го наречем. Да, народа така го възприема. Да. Брат Илия изцелява хората. Ние ще разискваме върху този механизъм. Ти беше съвсем млад вярващ. Когато аз малко по-късно, съвсем малко по-късно разбрах, че си поревнувал за дарбата Божествено изцеление и това нещо се е случило и на една конференция, която организирахме тук в Ямбол, мисля, че беше. Но преди това искам да хванеш последната си мисъл, която искаше да обобщиш и да продължим нататък. Добре. Да видим какво се случи. Когато излязах на ванстената, където се беше събрало множество за покаяние,
Думите на този млад проповедник звучаха в мен. И ще ме потърсите, и ще ме намерите, когато ме потърсите с цялото сърце. Сега аз нямах представа точно какво значат тези думи, но разбирах, че не се говори за биологическия мускул човешко сърце. И за първи път в живота застанах сериозно в тази молитва. 1 юли 1990 година. Чух от проповедника, че Бог е дух. И се казах, що ме дух, аз нямам основание и възможност да го видя. Но ако той е творец, създател, непременно ме вижда и непременно ме чува. Всеки един разумен човек може да достигне тогава логика, когато му се поднесе Словото Божие такова каквото е. И моята молитва беше следната, буквално е говоря такава, каквато я произнесах и вече 20 години назад. Първите думи казах, Господи, аз не вярвам в Тебе. Не е необходимо пред Бога да слагаме маски и лицемерие, защото пред Господа всичко е голо открито на длан. Той няма да се впечатли от нашата вяра, от нашето неверие, от едно съкрушено сърце, което искрено изповядва и търси диалог, общение и интимна среща с този Бог. Честно казано, аз не търсех, купнеех. Буквално безмълно крещях в ситуацията. Господи, аз не вярвам в Тебе. Бях започнал да чета тази книга Библия, но нищо не разбирам. Чета твоята книга Библия и нищо не разбирам от нея. Но ако ти си творец, създател, казах аз, ти този, който си направил очите ми, виждаш ли ме? И ти този, който си направил ушите ми, чуваш ли ме? Ако ти ме чуваш и виждаш и отговориш по явен, близък, интимен начин, аз ще ти служа. Както говориш и този проповедник, цялата душа, сърце и разум, с всичкият си ум и с всичките си сили. 1 юли 1990 година. Ден първи от моето новорождение. Много от хората ми питат, е какво особено се случи с тебе след тази молитва на покаяние? Казвам, нищо особено в човешките представи за особеност. Защото аз тогава не преживях нищо свръхестествено. Не видях, например, отворени небеса ангели да влизат и възлизат към небесата, но от този момент се изпълни Словото Божие, което Бог е казал за всеки един човек, който призове Господнето име, той ще се спаси. Е, какво промени след тази молитва въобще почерка и начина на моето общуване с хората и начинът ми на живот? От него ден нататък аз изпитвах огромно желание да посещавам молитвения дом. Нещо, което никога не съм смятал, че някога ще сторя в съзнателния си човешки живот. Хората, които обичат да четат, ще се спомнят, че имаше една прекрасна книга «Понеделник, тежък ден», част от класиката на западноевропейската литература. За мен понеделник беше много тежък ден, поради факта, че в нашия град нямаше отворен нито един молитвен дом. И представете се на едно новородено дете, пеленаче, майката да ни даде, например, 24 часа карма. Почти го осъжда на смърт. Така е подобно с един християнин, който се ражда от Божия дух. Той има купнеж да пие чистото духовно мляко. За спасение на своята безсмъртна човешка душа, ако опитал, че Бог е благ. Аз бях такова духовно новородено дете, което чувстваше глад за Словото Божие. Молиш ли се? Почувства ли глад и желание да се молиш? Първото ми желание да постя молитвения дом, обляках най-хубавици дрехи от гардероба и за първи път влязах в молитвения дом, който в нашия град ме очуди, че има дълга историческа давност. 1898 година, построен в центъра на града. И аз човека, който се интересува от история, от събития, до ден днешен не знаех, че съществува такава молитвен храм. Когато влязах в този молитвен храм за първи път и чух Словото Божие, трябва да съм абсолютно честен при тебе и при зрители, че нищо не разбрах от проповедта на пастъра. За мен беше твърде трудоемка тази материя, която се говореше от амвона. Даже в един момент го нареках невероятен разказвач на вълшебни приказки за възрастни хора. Това е асоциация, която преживях първи път, влизайки в молитвения дом. Но, какво ме впечатли от първото посещение в молитвения дом? Отношението на хората. Отношението на обикновените хора, които седяха там в молитвения дом. Аз видях един мой познат, който много добре познавам, високопоставен човек, който се доближи един човек от малцинството и с такава любов. С такова братолюбие и човеколюбие се отнася с този човек. Аз винаги съм мечтал да видя нещо подобно в света, но такова нещо не се случваше.
Сиреч, моят поглед като магнит беше привлечен в отношенията на тези хора. И не случайно Библията визира по този повод. По това ще ви познае, че си мои ученици. Не поради високата ви интелигентност, знае недословно цитати от Библията, по това ще ви познае, че си мои ученици, ако имате любов помежду си. Сиреч, аз намерих онази истинска любов, която съм търсил в пустинята на човешкото незнание, точно в молитвения дом. И това ме караше от вторник до неделя да обличам най-хубавите си дрехи и да посещавам молитвения дом. Това, разбира се, изграждаше и вярата в мен. Това, разбира се, и даваше един купнеж в сърцето ми да застана на колене, смирение, дори не на физическите си и да се моля на моят Господ Исус Христос. С изумление аз забелязах, че моята молитва не е глас в пустинята, а намираше отговор. И това беше такава велика радост и желание, защото когато ти намериш отговор, когато разбереш, че ти си значим, че ти си във фокуса вниманието на Творец Създател, който те обича, независимо, че си бил негов противник в продължение на 40 години, това е най-прекрасно състояние на човешкия дух. Това е свободата, за която и сам Господ говориш. Ако прибъдвате в моето учение, ще познаете истината, истината ще ви направи свободни. Кое те накара да поревнуваш, да служиш на Бога с дарбата на изцеление? Да. Същия въпрос ми зададе и един журналист в Съединените американски щати няколко месеца назад, когато бяхме в Чикаго. Каза, защо Бог точно на тебе се спря и защо точно поради каква причина ти даде тия дарби, брат Илия, за да служиш на Бога. И аз му казах, че Святия Божий Дух, Третото лице на Пресвятата Троица, дава дарби така, както му е угодно. Аз смятам, че там никаква човешка значимост, заслуга, човешки подвиг може да впечатли Бога. Все пак е имало желание в тебе. Това е така. Значи сега... Бог никога на сила не натиска човека да му дава неща. Това е голямата любов на човека към Бога. Защото той разбира, че служи на един Бог, който защита свободата на човешкото право. Бог е уникален в дълготърпението, милостта си. И разбира се, той гледа на човек. Той гледа на онова вътрешно чувство и желание и ревност на човека. Какво видя да в тебе, ми кажи, какво видя в тебе? Видя? Сега твърде интересен въпрос. Какво е видял в мене? 90-та година, август, в Ямбул се провеждаше първата международна евангелска конференция. И това беше 15 август или месец след моето покаяние. На 1 юли аз се покаях, на 15 юли бях кръстен Святия Божий Дух, на 21 юли 90-та година аз влязах във водно кръщение. И на 15 юли беше тази международна конференция. 15 август. Август беше тази конференция в град Ямбул, зала Диана. Честно да ви кажа, за мен също материята, която се проповядваше, особено в сутрешни сесии, беше изключително трудоемка, защото това беше явно пастирско насочено слово, което по някакъв начин аз не разбирах. Но уродено пеленаче, как да разбира от твърда храна и от принципи на Словото Божие, тази наистина велика материя, неизлима дълбочина на тайнствената божествена премъдрост. Но един ден на амвона застана един млад човек на име Ерик Каулие, който беше един от госговорителите на тази конференция. И когато започна да говори, сърцето ми се появи една така асоциация. Боже, Син е слязал на тази земя. В неговото лице аз виждах Божието присъствие. В неговото лице аз виждах Божията любов, ангажираност и загриженост за хората на тази земя. А там имаше много, много болни хора. Хора на колички, с патерици. Точно така. Аз до тогава не знаех, че Бог изцелява. Защото какво мога да науча аз за един месец от моето покаяние? На моя сметка бяха прочетени 4 глави от Евангелие на Матея. Аз въобще не знаех за дарби и нещо подобно. Но този човек асоциираше присъствието Божие. И аз го нареках Божия Син слязал на земята. И този млад човек, който е евангелизатор с дарби на изцеление, Ерик Каули, каза днеска в 19:00. Онова, което се е случило като история в библейските времена, ще случи като история и в град Ямбул. Защото Бог е същия вчера, днеска и вовек. Слепи ще проглеждат,
Глухи ще прочуват, сакати ще захвърлят патерици си, Бог ще отриумфира в сила и слава. Да ти кажа, аз много се оплаше. Казах, какво говори този човек? Той говори за 19.00. Ами ако не се случи тия неща, нали хората ще кажат, че ние християни сме лъжци. И с голямо нетърпение очаквах 19.00. Интересно е, че бях застанал на 8-я ред амфитеатрално в залата и до мен седеше една жена, невярваща, със своя съпруг и майка си. И аз чувах техния коментар. Абе, нашия Иван от детство е глух, как така може глухите да чуват? И аз си казах, а Ерик каза, че глухите ще чуват. Ами сега, ако това не стане? И точно когато Ерик проповядваше и приканваше хората по покаяние, се моли с молитвата, този човек до мен изведнъж скочи, казва, ама аз чувам. Съпругата го погледна, майка му погледна и той чуваше нюансите, той чуваше, защото Бог е същия вчера, днеска във век. Защото онзи слепец в Артемия, слепеца на днешния ден има правото отново да бъде докосно от ръката на Бога, отново да вижда и глухия да чува. Тогава видях много хора. Видях, спомням се тази жена, която с двете патерички, по-скоро бастуни и представете си Одрям. И тя тържествено ги издигна и бягаше към авансцената. Аз тогава не можах да удържа възторга си от силата Божия и също хукнах след нея към авансцената. Няма да забравя момента, когато този много силен мъж струши на коленеците, ако се спомните бастунчета. Раз, раз! И аз казах, какъв велик Бог! Какъв велик Бог! Сърцето ми се запали ревност да виждам славата Божия в такъв вид, какъвто се явява в живота на този човек. Това е факт. Един ден по време на сутрешната сесия, Хатуей, да. Проповедник от Англия, както проповядваше, изведнъж спря и каза, бързо италианци, които се намирате в тази зала, българи, които се намирате в долната част, аз за първи път бях седнал в долната част на игрална на салон, и гърците, които се намирате в тази зала, бягайте напред. В този момент Бог дава дарби на някой върху вас. И аз като чух дава дарби, първо хукнах, след това и казах, точно на мен ли Бог ще даде дарби. Аз не съм прочел още 3 глави, 4 от Матея. Не познавам материята на свръхестественото действие, но аз още веднъж казвам, Бог не се впечатлява от човешката грамотност, от човешката значимост, от човешкото знание. Преди всичко Бог инвестира в онзи човек, който желая да бъде богоугоден на Бога. За да се слави във всичко Бог, както е казано в Свещеното писание, чрез Господа Исуса Христа, комуто е славата и Господството от века до век. И какво направите тогава? Тогава, когато каза, че тия дарби ще бъдат дадени на някой, аз бях последният човек, който се надявал, че бъдат дадени на мен. Това беше, казах ми, 16 август, проявлението на дарбите на изцеление стана на 24 август същата година. Става въпрос, че ти отиде там, пред сцената или къде? Или да, сцена. Там, къде той покани да излезе напред. Въпреки и да тези се моли вътрешни борби в себе си, ти отиде. Ами аз бях послушен на гласа на проповедника. Каза, които се намираш в тази част и аз отида. Но да вярвах, че на мен ще ме даде дарби в ситуацията, човека, който дори не разбираше нюанса на дарбата, тогава деда знаех, че има 39 свръхестествени дарби. 3 от които от силата на Бога. Дар вяра, дар чудеса, дай изцеление. Сега вече 20 години служа в тази сфера, като тия три дара съответно винаги вървят ръка за ръка и Бог в определен момент на служенията проявява по различен нюанс и сила дарбите на тези три. Дар вяра, дар чудеса и дар изцеление. По това може да говорим, деца казва, направим рубрика след рубрика, защото е много обемен материала, но тогава да ви кажа, аз не съм предполагал, че Бог лично ще се спре над мен и употреби като евангелизатор, благовестител, че здравите на сцена. Аз се спомням, тъй като ти веднага след това, може би след 24 август, нали? Така, точно на 24 август, първото проявление на свръхестествено действие. Разкажи накратко първото проявление, което беше, защото това са уникални неща, които споделяме в момента. Така е. И уважаемите зрители, искам да чуят какво е в състояние да направи Бог с всяко едно искрено и жадно за посвещение сърце. 24 август.
1991 делничен добър ден и моята съпруга ми каза, че трябва да отида на пазара да купя прясна риба за нашият сиамски котарак, който бях наречен Цезар от любов към историята. Интересно, че когато се върнах от покупката и отворих вратата, аз буквално изпаднах в ужас. Моята съпруга стоеше в локва кръв и аз се очудях какво се е случило. За първи път видях да плача. Тя се рача, което по някакъв начин е издържало изпитанието на този живот и никога не се е виждал да изпада в унини. Човек, който се бореше и успяваше в този живот. Сега я видях безпомощна, паднала долу да плаче. Сиамица, който е много агресивен котарак, беше раздрал прасеца в голяма дълбочина. Ногтите бяха буквално разкъсали в дълбочина до костите и кръвта се стичаше изобилно. И аз бях толкова объркан и оплашен, не знаех какво да сторя, но в този момент аз казах: Виолетка, ела при мен. Тя нямаше силата да се приближи до мен. И аз отидах и сложих ръката си и тя се напълни шепата ми с кръв. И за мое изумление казах едно изречение на тези ангелски говорими езици, които Бог е дал на хората новородени и кръстени в Святия Божий Дух. И в този момент отворих очите си и видях, че от тези дълбоки рани не беше останало следа. Това е вече свърхъестествено проявление, пък и жена ми е завършила медицина и знае, че това е невъзможно. И тогава тя като невярващ човек, представете си нейната реакция, пък и моята като вярващ човек. Тя хукна в някакво друго направление на коридора. Аз едвам се добрах до футюела във вестибула и паднах като мъртъв. Това вече не беше приказка, както казвам, алфо лейла, олейла, хиляда нощи и едно, а реално проявление на невидимата сила, на невидимия Бог, на Неговото силно. Много интересно, че Бог започна направо от твоя най-близък човек, от твоята съпруга. Това е интересно. И представя... то по такъв начин, такова е видимо... Видимо чудо. Да. Защо? Защото аз трябваше да разбера, че Бог наистина действа чрез мен. И вижте в 15 минути какво случва в този момент. След като съпругата ми буквално в мигновение беше изцерена, връща дъщеричката ми от някаква бригада, ударила се пръста и той така станал като самун, подпухнал целия от удара. И тя вика: майко, много му боли, сега къде ще ходим да го оправяме? Пак майка им, тя вече почистила кръвта и бяга там по коридора и не може да отговори в изумление. Аз казах: Марианке, ела тук. И не знаех за кого викам, реално точно и аз не разбирам, че как чисто намислен на ръката. И като видях как буквално като хляб я подпухнала, казах: я се дай ръката, моето момиче. Затвори си очите и аз затворих очите си. И се казах: сега ако стане второ чудо, моето сърце не може да го издържи. Това беше изключително голямо вълнение и казах: отвори ли си очите, види ли ръката е нормална, сигурно това ще бъде последното ми виждане на тази земя. И когато започнах молитвата и отворихме очите си, абсолютно второ чудо, което видяхме, нормална ръка. Дъщеря ми изпищя, хукна някъде, аз се фрасах в отиола и казах: какво става тук? Секунди след това забележи колко интересно, буквално в рамките на 15 минути какви събития, влиза друг човек. Моята съпруга носи кафето, ама тя го разлива, да ръцете им треперят. Но той е човек с висока култура и се даваше вид, че като че ли нищо не се е случило, а всички бяхме оплашени. И в този момент този човек, който беше дошъл с кървяща язва. С кървяща язва. Кървяща язва. И Святия Божий Дух тогава за първи път чух ясно отчетлив гласа: Илия, хвани този човек. И когато се докоснах до стомаха му, казах: Тодоре, ти искаш ли да бъдеш изцерен? Имаш момента кървяща язва. Тодор се оплаши, вика: ти откъде знаеш? Аз също не знаех откъде знам. И бях вече толкова объркан, че буквално изтичах до библиотеката, взех библията, прегърнах я, отворих я и прочетах точно за жената с кръвотечението. И много интересно, то е парадоксално и комично сега в ситуация, че му дадах да яде една люта, смъртоносна чушка, която само българите могат да ядат. След молитвата. След молитвата. Той изяде без никакви други хляб или сол. Изядех наживо, натурално. Знаете какво е един човек със язва и кървяща да еде люта чушка и то от най-силна степен лютивост. Очите му се изпълниха със сълзи, а той не изпитваше никакъв болка. По-късно лекарите установиха, че неговата язва отсъства. И в тези секунди на времето идва още един друг Тодор, мой приятел. И той видя всичките оплашени изумени и когато му разказахме, той каза: знаеш, че моят син Диан е в такова критично положение?
Виждаш ли, Бог беше направил събирателност 15 минути да извърши 4 чудеса, за да му увери, че от тук нататък той ме извика като служител, благовестител с дарбите на изцелението. Защото сам Господ, преди да се възнесе в небесата, каза думи, които са утвърдени, устоят до века и са значими и реални в днешния ден. Делата, които аз върша, и вие ще ги вършите. Дори по-големи от моите, защото аз отивам при Отца. Среч Бог облича със ла своите служители, но това не е за фокусира на личността или Миланов благовест Белев Райхар Бонке, а да се яви Божията слава. И аз казвам на хората, всеки един служител, който твърди, че има божествени дарби на изцеление, а поиска един цент или една стотинка за работа си в Господа, вие не му вярвайте. Това не е Божий свидетел, това не е Божий почерк. Даром ти го дадох, даром го и дай. Това беше началото, 24 август. По това време аз бях управител на търговските зали и заведението на Шато Алпия. И оттам започва служението. Първоначално се разчуваше за изцелени хора в нашия град. Беше изцелена дъщеричката на заместник-председател на парламента Атанас Желещев. Самият човек дойде от парламента, написа писмо, качи се на амвона в нашата църква и свидетелство за Божията слава. От какво беше изцелена, братя? Това беше глаукома в очите, астигматизъм придружен, 8 диоптера минусова позиция, увреждане фатално на очите на неговата дъщеричка. И събитията следваха едно след други. Буквално изгорени от киселина очи на мое съграждан, че наша съседка Бог напълно изцели. И никой вече не говореше и съмняваше в автентичността на чудесата, а чисто и просто хората стичаха на Шато Алпия, стичаха и стичаха. Стичаха се до толкова, че в един момент просто залата вътре не ги побираше. Е как да ги побере? То беше зимен период. Тя залата притъпкана, може да събере от 70 до 100 човека, като в сърдина на тъпка. Но хората взеха да идат хиляди по хиляди. Интересно беше тогава, че много от действащите тогава Божии служители бяха шокирани от подобно на новина, че един току-що повярвал човек, Бог изцерява чрез него, прави чудеса и бяха поставили, честно казано, под съмнение това, което се случваше с теб. Аз се спомням, че дойдох, не знам ти дали се спомниш, аз тогава бях действащ пастор. Не само, че се спомняме и се спомняме твоите думи. Ако ти си ги забравял, аз мога ти ги цитирам. Аз ще ми ги цитираш, аз не си ги спомням, но спомням си, че влязах и видях, имаше около 100 човека, вътре беше препълнена заличката, скрих се така в единия край, като мислех, аз тогава тебе не те познавах. За първи път там се видяхме. Да, ти ме познаваш, може би, от конференцията. Но... Там виждах, но лично познанство с теб в близост не. Само като визуална представа. И се спомням, че ти каза няколко думи, след това се моли и започнаха да свидетелстват. Чудесата. Хора, един, двама, трима, аз казах пред себе си, нищо смущаващо, всичко библейско и нормално. И какво казах след като се видяхме с тебе? Сега да ти кажа думите, които дословно съм запомнял. Когато започнаха проявленията на тези дарби, получих различни предложения от различни хора, да работим за достигането на хората, че със силата на Бога, за да могат хората да видят, че думи дела Господни вървят ръка за ръка. Но предложения, които идваха от другите хора, не ме удовлетворяха. Защото там коментираха за финанси и нещо друго, че по-добра заплата ще ли да ми дадат от това, което получавам, макар че добронамерено го казваха и това бяха братя от църквата, но когато ти дойде, много ми хареса с твоето предложение. Ти дойде и каза, че си председател на една мисия за християнска просвета, която се е поставила за цел да достигне недостигнатите за Христос, че Словото Божие и силата на Бога. Каза, нашата мисия е до толкова бедна, че не може да ти осигурим нито една стотинка за плата, брати ли. Но каза, ти вижда ли си, вика, на гола кукичка да се хваща риба? И тия думи много ме впечатлиха. Викам, не, това е браконерство. Обикновено на гола кукичка да хващаш риба. Ти казва, на нас не е необходим този точно червей, каза.
И това са дарбите на изцеление. Примамката. Примамката, точно така. Тези думи толкова много ме впечатлиха, че както видя след 20 години, дословно в едно аз ти ги казвам. Хората не вярват на голи думи и фразеология. Необходимо е примамката, силата на Бога. Реалната изцелителна мощ на Господа в днешния ден, настоящата минута. А спомниш ли си нашето първо голямо събрание? Разбира се. Беше на 4 или на 5 май в Бургас. 5 май, стадион Черноморец, Бургас, припълнени трибуни. Аз трябваше да организирам събранието в Летния театър. Моята майка беше там, все още работеща, аз бях млад служител. И се обадих и тя ми каза, ще ти помогна да намериш някакво место. Отидахме в Летния театър, той има около 3000 места. Обаче тя ми се обади малко по-късно и каза, ами не става, защото е в ремонт, стягат го за сезона. И тя тогава работеше в Спортстрой. И казах, добре, дай ми някакво предложение. Аз тогава бях служител в Ямбол, нали се спомняш? Разбира. Аз съм родом бургазлия, тя живееше в Бургас. Пастор на Ямбол. И тогава отидахме и тя ми каза, единственото, което мога да направя, да ти съдействам стадион Черноморец или стадион 9 септември тогава, така грандиозното звучение беше. Аз казах, какво говориш, стадион 9 септември? Той е 30 000 души събира. Обаче, казвам, ще ги съберем в единия ъгъл, нали? И брат Илия ще се моля за тях, аз ще им проповядвам. Защото ти тогава все още не можеш да проповядваш, нали? Честно казано, с 4 глави от Матея, какво да проповядвам? И това беше парадоксът, че Бог тогава ни събра за един кратък период от време и като отидохме, има един момент, който аз често разказвам, но ти не знам дали си го спомняш. Когато отивахме в Бургас и погледнахме от височината, черни облаци бяха обхванали целият град. Ние бяхме се обаждали, нали, бяхме сложили афиши по радиоточки и така нататък, да поканим хората да дойдат на стадиона. В 6 часа или в 5 или 6 часа, един час или 2 часа преди това, целият град беше в проливен дъжд и черни облаци. И ние застанахме с тебе, излязахме от колата и дъжда плющеше. И тогава още, въпреки че бях Божия служител, аз не знаех дали действа това, което Исус каза, че ако заповядаш на тая планина да се премести и хвърли в морето, значи има смущение във всеки един от нас. И ние с тебе застанахме в съгласие и заповядахме на тези облаци да се махнат, което изглеждаше пълен абсурд, защото това беше като филм на ужасите. Молихме се и влязахме в все едно по Ноевото време беше. Спомниш ли си това? Така е. Но това многократно се е случило. Стражата съща 41 000 човека. Ако спомни след молитва как се отвори и слънчев кръг оздари хората, които бяха без да бъдат умъртвени. Същото беше и в Бургас. И, същата история. И да, когато отидахме, аз очаквах да видя няколко човека дошли там и влязах отзад. Там има проблеми с канализацията и трябваше да изгазя. И знаеш, не знам дали съм ти разказал какво ми се случи. Исках да вляза в стадиона и ме спря едно малко циганче. Мръсно, кално. И седеше предизвикателно пред мене и ми каза, ей, Чичо, знаеш ли кой ще бъде на този стадион тая вечер? И аз се викам се на къла, знам, Благовест Белев и Илия Миланов ще бъдат на този стадион. Виж, никога не трябва да мислим по този начин. И Бог използва това циганче да каже истината. Да каже истината и да ми изобличи. Така е. И то каза, и аз го питам, кой ще бъде на този стадион тая вечер? И то каза, Исус Христос ще бъде на този стадион тая вечер. Да. Бог избра едно малко момченце, да каже истината. Изцапано и кално да каже, че не ние ще бъдем на този стадион, а Исус Христос. Половин час преди започването, обявеното време, Бог разкъса небето и изпрати светлина. Така беше. И 40 000 души дойдоха и задръстиха стадиона. И там имаше, спомням се, се молеше за някаква жена от МС, мисля, че. Да, множествена склероза. Множествена склероза. Всички викаха, алилуя, слава на Бога, бяха ентусиазирани, приемаха Христос, покайваха се и после Бог ги благославяше. Историята Черноморец има един малък Бургас, предразказ,
Преди няколко дена аз пътувах за Средец или бившото Грудово гарнизона и преминавахме през Зорница. Селището Зорница. Да. И там години назад, 91-а година, трябваше да има нашето събрание в Зорница. И хората, макар и обявено вечерно, бяха припълнени залата още на първите ранни часове, а когато отидахме на 3000 бяха обкръжили самата зала. И в тази зала аз видях военен, майката и една много красива девойка. Майката постоянно ме следеше с поглед и аз разбрах, че има нещо интимно и лично желая да ми каже жената. Помоля хората да излязат от Зорница, от залата и на площада да се състои събранието, понеже хиляди трябваше да чуят благата вест. И когато останах насаме с тази жена, аз казах, какво е мъжено, тя ме погледна и се разплака. Викам, брат, или е това дъщеричката ми? Викам, добре сложено, видимо, лечи се спортно тяло. Ами вика, да, но в час по физическо учител допусна неправилно един младеж от улицата и тя го надиграва по време на баскетболната среща. Той блъска, губи контрол, удра в черен тук една, силев кървоизлив, чупва на шините прешлени във височина и най-ужасното, прекъсване на гръбначният нерв във височина. Сега каза, е пълен труп моето дете, каза, и ни ръце, ни крака се движат и аз съм принуден да го храня с лъжичка. А Марин, съпруга им, забил поглед там в ниското. Каза на всичкото отгоре, вика, и мъже ми се е закарал да разстреля учителя по физическо, защото той дори не дойде да се извини за трагедията, дошла в нашия дом, пускайки от улицата младеж неправилно, че са по физическо. Добре, но аз какво да сторя? Това е, брат, или е това циганче много правилно е казано. Това е Христос. Това е Неговата слава. Това е невидимото, но реално присъствие на Всемогъщата при Свята Троица. Отделени от мене, казва Господ, вие не може да сторите нищо. И аз помолях майката и бащата да доведат детето си там в общото събрание. Излизайки от залата, чух гласът на Святия Божий Дух. Илия, върни се и се моли за тази девойка. Когато влязах, майката и бащата бяха взели това трупче в ръцето си и не знаеха причината за моето завръщане. Сложих ръка и казах, в името на Господа Исуса Христа, стани и ходи. Това беше единственото изречение, което изреках на това дете. Детето, като ударено от силен електрически ток, се разтреси. Майката и бащата го изтърваха и детето тръгна напред. Когато се спомня на стадион Черноморец Бургас, тя излизаше от тунела с букета с цветя и се приближаваше към нас. Точно така. Тогава ерехонски тръби групата от Бургас запя Алилуя. И това огромно хилядно множество вярващи и невярващи, между които беше целият екип от лекари ликували, защото 20 лекари, които са били във Варна, взимат нарочен превоз и казват следното. Ако видим тази девойка не да се движи, а по някакъв начин стояща без никой да я придържа на краката си и пази равновесие, ще признаем, че има авторитет наречен Бог и неподражаема Божия сила. И тия лекари пяха тогава, защото Исус е същия вчера, днеска и увек. И ние проповядваме един любящ Бог близо до хората. Не някакъв абстрактен, далеч, отдалечен, замислен, самовлюбен в себе си, а един Бог, който обича и не държи сметка за годините на човешкото незнание. Това е прекрасно. След секунди ще продължим нашия разговор с брат Илия Миланов, в който той ще ни разкаже няколко така изключително интересни случаи на божествено изцеление и проява на Божията слава в живота на хората. Не знаете ли, че които тичат в състезанието, всички тичат, а само един получава наградата? И всеки, който се състезава, се въздържа от много неща. Те вършат това, за да получат тленен венец. А ние, християните, вършим това заради нетленния венец на Божието спасение чрез Христа Исуса, нашият Господ. Едно от най-атрактивните явления в християнството, това е Божественото изцерение. За него ние говорим с брат Илия Миланов от Сливен, Божий служител, мой съратник, поради което се радвам, че е тук, за да разкрием началото, развитието на неговото служение. Заедно с това
така атрактивно явление. Много пъти се злоупотребява и много хора използват наивността, очакванията, болката, отчаянието на хората, за да печелят пари на тяхен гръб. И днес ние виждаме, че и медийните платформи печелят от цялата тази работа, давайки време на подобен тип шарлатани. След като започнаха изцеленията при теб, те бяха много фрапиращи. И много хора вярваха, идваха с хиляди. Не само на нашите събрания, но където и да се появиш ти, около тебе винаги имаше някаква тълпа от хора. Заедно с тези доброжелатели имаше и недоброжелатели, които се опитваха да опровергаят божествените нюанси и фактите, които се трупаха един след друг, фактите на божествено изцеление. Кажи ми, имаше ли хора, които чрез Божията сила бяха опровергани? Тоест, обвинители, пред тях става чудото и те нямат какво да кажат. Да. Божията защита. Нищо ненормално в това човек да се усъмни в свръхестественото проявление, понеже има хора, както казахте, спекулират с дарби, които въобще не притежават, или ако притежават, те видимо не са дадени от Бога. Казахме още веднъж, че божествените дарби се проявяват единствено и само за слава на Бога. И в никакъв случай в фокуса на светлината да не остане човешката личност, която да инвестира за себе си така нареченото материално облагодетелствало себе. Още веднъж твърдят, че да ти искат една стотинка, каквито и реклами да ти правят, но една стотинка да е инвестирана в тази реклама, значи това не е божествено проявление. Значи ти през всичките тези, колко стана? 20 години. Съм служител с тия дарби. Да, 20 години, 21-та скоро ще започне. Да. Ти не си вземал една стотинка, за да се молиш и да проявиш дарбата за изцеление. Аз вярвам, че духовните хора, които разбират духовните неща, знаят, че Бог е любов на огън пояждаш. Господните неща с тях не трябва да се спекулира. Една жена ме попита на шатъл, пие брат или я ти каза, не взимаш на никой пари. Как се храниш? Аз много обичам като дете приказките. И що са преводни приказки от Алфа Лейла Олейла, Хиляда и нощи, на английски приказки, български приказки, Ангел Караличев. Бях чел една английска приказка, принцеста, която се хранила с вятър. Викам, госпожо, аз не съм достигнал до това състояние да се храня с вятър. И с това ми са необходими пари, за да изхранят семейството си. Аз съм свещеник в момента, епископ, ръкоположен в църквата Христова и работник на Съюза на евангелските 50-ни църкви. И смятам, че работника заслужава заплата, за което получаваме заплата, осигуровки в държавата и се надявам един ден на една тиха старост, пенсия и съответно доброволни в това общество, за което работим в крайна сметка в духовен аспект и в духовно поприще. Така че специално за молитвите човек не може да вземе нито една стотинка. Аз искам да не пропуснем този момент, с който започнахме тая част от нашия разговор. За хора, които са били против тези факти. Против тия факти. Разказвам един пример. Лекар от военна в болницата в Варна, в когото попада видеофилм на Божествено изцерение. Тогава бяха филмирани няколко версии на Божествено изцерение и смятам една от най-удачните беше направена лично от холандската национална телевизия. Прави чест на тия хора от холандска телевизия, които дойдоха и казаха, брат Илия, ние не сме жълта медия и не преследваме на всяка цена сензацията, напротив, пазим се от нея, ако тя не съществува. Може ли, каза, да влезем във вашия архив и да направим един безпристрастен филм за и против нещата? Стават ли божествени изцерения или не стават? Аз казах, господа, това е чудесно. В архива имаме хиляди писма на изцерени хора. Влезте, заснемете филма така, както вие го виждате.
продължение на 15 дена холандска телевизия сне един документален филм, който адаптира впоследствие и за голям екран, и филма беше наречен «Фронтлайн» на предната линия. И там, поради изключително голям интерес медиен, той е прожектиран многократно в Холандия и почти всички западноевропейски телевизии. Среч там не се визира какво говори братели, а какво говорят фактите. Вършите фактори. Има ли заболяване от рак? Случая на слепота факт в живота на този човек ли е? И кой го потвърждава и кой седи зад него? Когато един лекар започна да говори във Варна, попада този филм, там са 7 случая. Един е вродена слепота на наш съгражданин от град Сливен. Този човек, благодарим на Бога, и казарма завърши, и се ожени, и така нататък. Вродена слепота. Другия случай е склеродермия. Изцерен от вродената. Изцерен по време на нашето служение на 100%. Да. Това е филма в 7 елемента, показани 7 различни случая. Склеродермия. Разграждана съединителна тъкан на вътрешния орган на човек. Медици, когато слушат, знаят, че това е невъзможно да бъде изцерена от човешка ръка тази болест. Другия случай е на ваш съгражданин Амбули Димитър Димитров. 162. Това е скоротечен рак в белите дробове. И един от последните случаи е на един от големите австралийски бизнесмени, заболял от австралийска проказа. Когато лекарът каза, наблюдавах този филм, аз много се възмущавах от професионална гледна точка. Защото за мен това е само една приказка и си казах, как може тези хора да спекулират със смъртта на хората и филм, да правят и да се облагодетелстват. И аз смятал, че имал основание този човек. Но, по-късно, когато се срещнах с този човек във Варна, той ми говори от първо лице, единствено число, какво се е случило с този човек. Когато свърши този филм, който е пълнометражен 1.5 часа, аз реших да превъртя лентата отново, каза братели. И реших да го наблюдавам безпристрастно и мисля. Първо забелязах, че филмът е изваден от анонимност, се реч проверяемост. Второ, забелязах, че доктор Досев и доктор Шумналиева, които са изключителни професионалисти и държат и на лекарския всякакъв род, морал от човешки аспект, ако това не беше истина, скандала по медии щеше да гръмне абсолютно 100%, а те застават зад факта на чудото, наречено божествено изцерение, човека е изцерял от рак. Те са я положили тази диагноза. И трето, което ме сне гарда до там да се размисля дълбоко, беше, че да бяхте намерили най-добрите артисти. Да изиграят ролята на умиращ човек, щяха да пропуснат нещо от нюанса на умиращият и тревогата в неговото сърце. Затова днес аз съм дошъл във вашето събрание, за да чуя Словото Божие и се помиря с този Бог, който ти проповядваш. Ето го един противник, който е възмутен от първи прочит и гледане, днеска повярвал в Бог и в неговите стойности. Аз съм сигурен, че Бог винаги ще се умее да защити и своето дело. Така е. Понякога ние в страница да защитим, не успяваме и се проваляме. Обаче, когато той се намеси, неговите пътища са съвършени и неговите възможности са неизчерпаеми. Аз искам със 100% сигурност, сега в момента ни гледат толкова много очи и толкова жадни да чуят, че Бог продължава да изцерява, така както изцеряваше и в 1990 година, така както изцеряваше и няколко, така да кажем, 33 години след новата ера, когато Христос беше в плът на тая земя. Аз искам да ми кажеш след 20 години, Бог скъсил ли е ръката си, изтеглил ли си от България, заед е със сигурност някой друга ли, така някои хора казват, Бог е заед с някаква друга държава и нация. Прави ли тези неща Бог още сред нашата нация? Има ли чудеса, има ли изцерение? Да. И ако има, разкажи ни няколко. Чудесата не са престанали и Бог няма намерение да затваря благодатно отворената врата на своята милост за нашата страна България. Искам да ти кажа по този повод, че когато бях в Швейцария, аз съм чул хора, които обичат Русия, русофили. Други, които обичат Франция, франкофония. Ама аз знам един швейцарец, който е българофил, който обича България.
И приятно ти е да чуеш от позицията на един швейцарец, изключителен интелект, един от много богатите хора на Швейцария, да каже следните думи. Каза, брат Или, ако аз бях един високопоставен служител, от когото зависеше съдбината на Швейцария, бих подарил на България всичките банкови авуари, скъпоценни книжа и спестявани, само за 2 седмици милост подарена от небето на Бога за вашата България. Сред България е една отворена врата, която Господ няма никакво намерение да затваря. И аз вярвам, че ако мерим в духовен план и аспект нещата, ние сме най-богатата държава в Европейския съюз. Защото това, което видяхме от пророчеството, проистичащо от Патмос, реализирано не в мечтите и сънища, а в реалното действие на Божия дух и нашето служение, и една духовна революция, която някои се опитват въобще по някакъв начин да заключат в бутилка. Божия дух бутилка не се заключва. Там, където е Божия дух, там е свобода. И аз да ти кажа, като един човек, който много обича страната си, имаше един момент на брат Валдемар Стараджукова, ти познаваш, вика, брат Илия, вика, ти така, вика, ревност защитаваш вашите традиции, вашата история и българщина, че ми иди да ти захвърля немския паспорт и да придобия българско подданство. Така че аз се радвам, че живея в една прекрасна земя, България. И никога не гледам с тъмни очила на нещата, нито с розови. Нашият народ е народ, когото Бог възлюби. Нашият народ, към когото Бог протегна ръката си и тя ръка намери благословение. Мир вам! Моят мир ви давам, не както светът ви дава, да не се обуи вашата безсмъртна човешка душа. Звучи ми оптимистично за бъдещето на България. Да. Но съвсем наскоро в интернет беше публикувано една извадка, че България се намира в списъка им водища, в списъка на най-нещастните народи. Най-нещастните народи. Така, може би имат предвид материалното щастие. Как прогнозираш ти бъдещето на, говоря, уровена на живот на българите? Като духовен човек аз виждам нещата така. Хората казват, да, България е в едно критично положение. Ако говорим за икономически растеж, ние сме наистина на дъното на нещата. Но в крайна сметка, като духовни хора, ние не трябва да гледаме оптимистично, а реалистично. Защото има нещо, което много ме е впечатляло преди да повярвам. Това е мисълта на човека. Остроумието, философията. И за мен е от най-големите сентенции, родени в гънките на човешкият ум, беше надеждата последна умирала в човек. Сега го намерям твърде за глупо и принизено изречение. И знаеш ли защо? Защото гледам през призмата на тази велика книга над книгите Библията. И се казвам, какво може да ползва човека, дори и надежда, която умира последна, след това в крайна сметка ще умре. Ние, християните, имаме нещо по-различно от надеждата, която умира. Имаме една жива надежда, която никога не умира и не посрамява човешкото очакване. Аз вярвам, че днеска нашата земя, се реч българската душа, се сее с доброто семе на добрата истина. А добрият градинар, добрият архитект на вечността, и има грижата да възрасти онова, което е необходимо и в материалната сфера за нашия народ. Като интелект, българин е уникален човек. Личност многообразна. Ред обстоятелства, които няма да коментира, да са доведли нашия народ до просешка тояга. Но дълбоко в себе си аз вярвам в просперитета на нашата нация във всички сфери. Защото когато Господ в една от моите изяви в Германия, аз им казах следните думи. Господа германци, вие сте един народ достоен за съжаление. И се казах, какви глупости говоря. Аз на германците, българина говоря, вие германци, народ достоен за съжаление. Но аз тогава видях умножена тишина. Ако може да се умножава тишина, мълчание. И набрах кураж. Освен перфектно да правите един детайл, от вашия неподражаем Мерцедес, вие друго нищо не умеете. Нарича България буклукчийската кофа на Европа и задния двор на Европа.
но великата творска Създателна Божия ръка се запретна да ни извади от блатно на позора. Господа германци, уверявам ви, България не се нуждае от това, щоб псевдообновена Европа. Европа се нуждае от една духовно обновена България, която е била духовен светилник и пак ще свети в зле материализираната ви Европа. Е, това вече не е духовен оптимизъм, а истина, която никой не може да ни ограби. Комфорт на царско дете. Вижте каква любов е дал нам Отец, да се речем Божи чеда, а и такива сме. Аз не съм беден, макар че заплата ми е смешна в сравнение с най-бедния там в Европа. Аз съм царско дете. И когато бях в Банско, връщайки се от Швейцария, аз мисля, че се връщах от едно бедно село, наречено швейцарски курорти, в сравнение с това, което виждах в Банско като изградено. И бях много щастлив като българин да видя това като факт. И един там млад човек вика, абе, брат Илия, ела да ти покажа какъв, вика, хотел, 5-звезден съм построил. И аз го гледам, младия човек, да, красиво, направено, невероятно. Вика, млади човече, ти нещо бъркаш, към този хотел не е твой. Е, как така не е мой? Моя, викам, ти нещо бъркаш. А викам, не бъркам аз, скъпи приятелю. Ами кого е? Ами той е мой. И той ме гледа очудено. Е, как е твой? Сега ще кажа истината, която ти видимо не разбираш. Всичко, що можеш да видиш и не видиш, е собственост на моя небесен баща. И всичко, що той го притежава, е и мое. Така че поради Божията милост ти можеш да се порадваш на къщи пари на заем. Къщи, земя на заем дадено ти, но то е мое. Така че ние българи си много богати, брат Благо. Защото в тези времена хиляди по хиляди преминаха от тъмнина във вечна светлина и от смърт във вечен живот. Това е статистика, записана за вечността с златни букви, история, която не може да бъде заличена от съзнанието на Божията любов. Аз те слушам и си мисля, че 24 часа, ако говорим, пак няма да ни стигнат да обсъдим тези вълнуващи духовни неща, които Бог е положил в сърцата ни, вярата, оптимизма, насърчението. Но тъй като в телевизията нещата са ограничени, аз искам да преминем малко по-делово. Добре. Сега в момента ни гледат хора, които се нуждаят. Някои са гледали тази програма и са поканили свои близки и казва, да, брат или е там, той се моли за болните, той казва неща, които наистина Бог върши, които може да извърши с тебе. Защото има такива хора, които ни гледат и си казват, да, това, което Бог е извършил с тези хора, за които говори брат Илия, то може да ги извърши с мене. И аз бих искал така в заключението на нашето предаване, на нашата среща, която наистина беше вълнуваща и интересна, да насърчиш хората с няколко случая, да ги призовеш да се молиш за тяхното изцеление. Защото всякакви... Телевизията е такова нещо, че тя влиза на толкова неподозирани места. Особено чрез интернет. Ние не сме само в България, ние сме по целия свят. Непрекъснато влизат хора и се регистрират от различни държави, нации, българоговорящи. Почнаха даже и чужденци, които са женени за българки и те им превеждат. Така че е една невероятна възможност да послужим на тези хора. И аз съм сигурен, че те ще се радват да чуят нещо, което се е случило и което може да се случи и с тях. Това, което казваш, е абсолютен факт, защото когато бяхме миналата година в Съединените щати, аз научих от моя сънародници за изключителен интерес към вашия сайт. Посещавам, насърчавани много хора, гледаемост. Даже са разпратили съответния там адрес на линка на Българска християнска телевизия. Да. Много хора, които и наистина от американски происход проявяват интерес към събитията, които се случват в България, визирани и показани по този начин от вашето предаване. Защото това е много добре. Много добре. На фона на тази пренаситеност на постоянно стресово състояние, постоянно внушение, че няма излаз от нещата, колко добро нещо е човек в пустинята да намери оазис и да пие от чистата вода, която дава жива надежда,
подхранва дървото, чието лист не пояхва и чието плод идва на времето си в крайна сметка. Тие предавания аз смятам, че целят точно това и са приветствани от много хора по лицето на цялата земя. Хората им дотегнат да слушат човешки истории, ужасяващи тайфуни, покушения, смърт. Добре е да чуят към мене, погледнете, спасени бъдете. Аз съм пътя, истината и живота. Това е една прекрасна препорука и милост на протегната Божия ръка към всички хора по лицето на цялата планета. Аз благодаря на Бога за това, което върши, защото ние преди доста години, когато всеки пое своя път, Бог ми беше показал, че моят път е да направя българска християнска телевизия, нали, християнско служение. Трънлив и дълъг път. Обаче нещата стават факт на Божието време и аз се радвам, че вървим към това. Тази година ние очакваме българска християнска телевизия, качена на сателит, достигаща не само по интернет, но и по сателит хора, които са отворени за Бога. Но точно за тези, които сега ни гледат, аз искам да разкажеш няколко случая на Божествено изцеление и да се молиш за тях. Бях поканен телевизия ден и там журналистката ми предостави един материал репортажен, снят по улица на Патриарх, Евтимий и Витошка. И въпросът на тази журналистка към всички там, които бяха на улицата, беше: има ли Бог и стават ли чудеса в началото на 21 век? Аз бях много учуден от самата тема и внимателно следях репортажа, който ми беше предоставен, за да видя. И не знам дали селектирано беше подбрано, но бяха негативни повечето отговори. Абе, може би има една сила, може би съществува някакъв свръхразум, космически и нещо подобно. Една лекарка каза: да, чудесата стават, но те са благоволение на човешката възможност, на човешката значимост, случайност, даден факт и така нататък. Е, ние не отричаме медицината. Тя е фактор и факт от Божието решение, което е инвестирано в нашия живот. Но там, където ограничените човешки възможности приключват, идва неограничената намеса на всемогъщото Божие право. И когато приключи този малък, кратък репортаж, журналистката направо ми зададе, както подобие на теб, брати ли, случва се чудеса в днешния ден в България и има ли Бог в 21 век? Аз казах на тази млада журналистка, че преди 2000 години самият Творец Създател дойде на тази земя и те пак не му вярвах. А камо ли да повярват на мен? И аз им казах: мога да говоря много неща, много убедително, точно, литературно, граматически добре поставено, но ще кажа по-добре, вие проверите. По подобие на холандската телевизия. Търсете факта, намерете следата и вие съобщете на българите има ли Бог и стават ли чудеса в 21 век. Буквално провокирани от моите думи, тия журналисти тръгнаха по следата и филмираха три случая, които невероятен зрителски интерес предизвикаха и разтърсаха отново в България. Говоря първия случай, който беше даван по телевизията. Това е една наша сънародничка, София. Множествена склероза, това е неизцелима болест, парализирани, загуба на говор, полуопотентност при мъжете, ужасна история. И тази млада математичка, която е математичка в физиковата английска гимназия, достигайки до това положение, лекарите им казват: ами това е, даже предлагат да абортира. И тогава някои от хората са им говорили за божествения план и на места на Бога в човешкия живот по свръхъстествен начин и тя със своя съпруг идва на нашето събрание в църквата при брат Божидар Симеонов в Пловдив. И когато свършва молитвата, тя слуша първо проповедта. Интересното, което казва при телевизията и после беше отразено и в други медийни осведомители, вестници и така нататък с писания, тя каза следното. В един момент, докато брат Илия проповядваше, каза, че тайното принадлежи на Бога, явеното нам. И за мое голямо очудване започна да говори такива дълбочини от моя интимен живот, които не бяха достояние на никого, не споделени с него. И тогава се разбрах, че не седя в горилната на човешката мъдрост и човешка значимост, а в невидимото присъствие на Бога, пред когото всичко голо открито. И забележи, тази млада жена в първи момент не е почувствала нищо.
И аз не казвам 3 милиона човека, например, дойдоха в нашето събрание и 3 милиона с магическа пръчка изцеляха. Това е суверенно право на Бога и милостта Божия, която Бог инвестира в човека. Но, когато тя се прибира в родния си град, Бог я изтерява на 100%. Когато професора издига скенер снимката и дълго е сърцезала, той казва на сестрата: бързо ми дай стол, защото ще припадна. За първи път в живота се държа снимка на изцерен от множествена склероза. И това беше показано по тогава националната медия Ден, и зрителите можаха да видят без особености, без особености, без особености заключение на професорска комисия, на пълно здрава жена, която се върна сега в училището, роден повярва в Бога и последва истината на Христовото учение. Другия случай, който филмира, говори в медийното пространство и показан по телевизия Европа, и всеки може да го види. Това е един наш сънародник, успява по някакъв начин, работи в Южна Африка, забогатява. Реализира бизнеса си в Брюксел, където нещата върят от по-добре, до онзи момент, когато заболя от рак. С крутечна форма поражение на черния дроб. Е, това е вече смъртоносно. И нито парите му, нито прехвалената западна техника и медицина му помагат. Логиката, която ме доведе, вика до най-правилния избор да се върна и да бъда погребан на българска земя. Когато се връща на летище София, го посрещна майка му, тя отчаяно вижда буквално скелет, умира човек. Отиват в академията медицинската, където лекар ти казва: за нас е приключил случай, но понеже вие много настоявате, ние ще направим един разрез, за да видим поражението, метастазите, раковите разсейки в тялото на вашия син. Тия събития стават 2000-та година и аз ги научих 10 годишна давност по-късно, когато миналата година бях в София. Този човек, приятели му съобщават за нашето събрание, молитвени и изтерителни в Софийските църкви. И под натиска на него и приятели и майка му, този човек посещава нашето събрание. Когато се прибира вкъщи, той почувства глад. До толкова, защото вика: аз даже не можех да понасям памуче по устните с вода, прокарана от болките от раковите метастази. Ама вика, не го отдадах на божественото изцерение, ами съм чувал, че човек, когато умирал, му подобрявал. Ето това е човешката логика. За голямо съжаление, твърде елементарна и несравнима с Божията възможност. Когато вече му правят разреза, брат Благо, лекарите установяват метастази, които са направили на кърва, пехтия, стамаса, черният му дроб. И когато докторът бърка, за да види дълбочината на пораженията, съвършенно нов черен дроб. Под формата на 7 правоъгълни туклички. Това, което говоря, е филмирано. Това, което говоря, е видимо. То може да бъде проверено от всеки един, който се интересува. Този човек продължава да е един успешен бизнесмен. Сега е в Букурещ. И въз основа на неговото свидетелство, аз бях поканен лично от него за една банкерка дама, чийто син беше тежко болен и Бог изцери. Ето това е. Бог изцерява, за да издига свидетели, че това, което не е възможно за човеците, е възможно за Бога. За да не изпадаме в униния, крайната мярка всичко свърши, а да знаем, че Бог е Бог на мярка, която несравнимо много Бог ще дава, отколкото ние в най-смелите предположения и догадки може да приемем. Аз искам сега, като последна, така, последната фаза от нашия разговор, да имаш една молитва за тези, които ни гледат сега, болните. Разбира се. Може се обърнеш към тази камера, там са очите, които са вперени в тебе в този момент. Заповядай. Имали сме случаи, когато точно по този повод от телевизионно студио сме се молили. Вече 16 години работим в Русия и там ни беше предоставена такава медийна изява, където ни дадаха възможност да се молим и за хората. Последствие резултатите бяха поразителни. Голямият кинотеатър Родина се припълва с хора и аз бях най-изумление, защото хората свидетелства всякакъв род изцеление по време на самата молитва или самото наше телевизионно време, което ни беше отдадено по телевизията. Имаш случай на една жена, която трябваше да бъде ампутиран крака, и нейният син казва: майко, кой ги гледаш тия българи? Тя се приказва техните религиозни работи, тебе ти предстои ампутация на крака. Майката каза: синко, виж какво много се моля, този българин говори твърде интересни неща, остави ме, за да ги изслушам. Има време за операцията.
Сина им излязал там някъде на балкона да се изпуши и така, видимо раздразнен цигарата, и когато се връща, се вглежда в майка си. Майко каза, погледни върху крака си. Майката поглежда и вместо този гангренясал, този буквално подпухнал син крак, на когото предстоеше ампутация, абсолютно моментално изцерение. И вместо болница ампутация, синът и майката дойдоха в огромният кинотеатър Родина, който в продължение на цяла седмица едва побираше хората, за да свидетелстват, че наистина Бог е същия вчера, днеска и вовека. Неограничен в обем, време и пространство. И аз вярвам, че по времето на тази молитва неограничения Бог във време, пространство и обем ще докосне болката, страданието. Превърши човешкото сърце и, както каза пророк Осия, на третия ден ще го изцери. И аз ви умолявам, скъпи зрители, които гледат този филм, ние не правим някаква кампанийна реклама на евангелизма или християнство в България. Бог не е Бог на рекламата. Той е любящ небесен Отец, който желая човек да живее в просперитет, да живее в духовна сила, физическо здраве и разцвет на живота, дори и в дълбока старост. Така че всички, които желаят да участват в тази молитва, може да затворят очите си, знак на смирение пред Бога, да положат дясната ръка на сърцето си и заедно с мене да се помолят в тази кратка молитва. С тази молитва вече се моля 20 години и не я променям, защото не е важно как ще се построиш изречението, а е важно духовната сила, която проистича от благоволението, решението на Бог да издигне своя служител за прослава на своето име. Нека със сърдечна вяра и детско чистосърдечие застанем пред Бога и да кажем тези думи. Отче наш, небесен наш Спасителю, молим те, Отче, в името на Господа Иисуса Христа те молим, стори това изцерение, защото ти толкова възлюби света, че даде своят единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има живот вечен. И ние отново се връщам при изворът на Божието Слово, в което ти си казал, там, където двама и повече хора са събрани в моето име и аз съм там. И ние вярваме на Словото. И ние се оставим в Твоята божествена десница. И ние се оставим в Твоята благодатна воля. И те молим в името на Христа. Жой фарлова ривидейт, в името на Господа Исуса Христа извъкаме творско чудо. Всички поражения и заболявания от тези хора да бъдат примахнати и отстранени силата и действият на Святият Божий Дух. В името милосърдието и любовта Христова. Смея да моля и прося това. Алелуя! Амин! Благодарим ти, Отче. Ще очакваме и вашите реални свидетелства, че Бог се е проявил. Искам да ви насърча, че в момента, ако не сте получили моментално изцерението, което не се третира като изцерение чудо, очаквайте го в следващите минути, секунди, часове и дни. Забелязваме практически, че в третия ден от близо 80% от получените писма на изцерените хора свидетелстват за изцерение в третия ден. Разбира се, Бог не е Бог на доктрината. Той не се вмества в нашето понятие, но това е факт. Дори да не получиш в третия ден изцерение, Божията милост и несъкратима ръка, в своето време непременно ще възпроизведе факта, който ще възрадва твоето сърце. Ще бъда щастлив да чуя вашите обратни коментари за чудесата, които са случили и промените във вашия живот, благодарение на този велик Творец-Създател, чието име е скрито в съвършенството на Исус Спасителя, Христос Помазаникът. Амин. Бог да благослови всички нас и нашата прекрасна страна България. Братилия, благодаря за времето, което отдели. Това е първото ти участие в новата среща. Ще има второ със сигурност, в което бих искал да говорим за мисионерските походи на вашия център, на вашето служение и за чудесата, които Бог върши там. Но аз вярвам, че днес това, което направихме, ще извърши своята работа. Уважаеми зрители, останете с програмата на Българска християнска телевизия. Молете се за нас, молете се за служението на брат Илия, Бог да ги изпълва с сила. И също така молете се за Българска християнска телевизия и ни подкрепяйте с каквото можете, защото ние разчитаме на вашата любов, молитва и подкрепа.
Бог да благослови вас и вашите домове.